Здравейте от мен, Бриана, на всички мои почитатели, на всички мои фенове. В следващите минути ще видите много интересни кадри относно развитието на моята кариера. Пожелавам ви приятни минути. Боряна Пантелеева, по-известна с псевдонима Бриана, е родена на 26 януари 1985 г. в Тутракан. Завършила е средно музикално училище Панайот Пипков в град Плевен, специалност флейта. След това завършва Нов български университет, специалност поп и джаз пеене. В периода 93-97 година има редица участия в турнета на предаването като Лъвовете, както и самостоятелни изяви в различни градове. Като ученичка в средно музикално училище Панайот Пипков е била включвана в многобройни концерти с самостоятелни вокални изпълнения и като солистка на вокални формации. В този период се изявява и като солистка на представителния хор Звъника, на който е лауреат. В сферата на популярната музика е участвала в фестивала Сребърна янтра в град Велико Търново, както и в предаването Хит-1. След 2004 година като студентка в Нов български университет има участие в телевизионни музикални предавания, концерти в НДК като солистка и водеща. Репертуарът й включва над 300 песни в различни жанрове на български, италиански, испански, руски, английски и френски език. Бриана вече е част от музикалната компания на Николай Първанов, Китаеца и Виолета. Родена си в Тутракан. Разкажи нещо за семейството си. Подкрепиха ли те да се занимаваш с музика? Да, моето семейство винаги ме е подкрепило да се занимавам с това, което обичам и харесвам, с моята работа да пея. От двете ми страни, на майка ми и на баща ми, родителите са с музикално потекло, така че си имам заложено в себе си. Имам брат Иван, по-малък от мен. Той е студент в София, учи икономика, но и той много обича да пее и да ми помага в моите проекти. Снимал го в моите 2 клипа на песните "Запазвам те" и "Искам секс". Дори в песента на "Искам секс" той изпълнява рапа в песента. Хайде ти отречи, че ме искаш, много ти личи. Един от нас ще изгори от луда страст. Дали това ще бъдеш ти или пък аз не знам. Само знам, че ти си моя ден. Не знам, когато ме погледнеш. Спирай всичко в мен, спирай всичко в мен. Само знам, че ти си моя ден. Ти си моя ден, ти си моя ден. От малка се занимавам с музика. Свиря на пиано от 5 годишна, след това съм завършила музикалното училище в град Плевен с пиано и флейта. Но винаги мечтата ми е била да пея. Същевременно с това съм се явявала на различни конкурси, участвала съм в телевизионни предавания като певица. Завърших поп и джаз пеене в Нов български университет в класа на професор Ангел Заберски, за което много му благодаря на това, което ме е научил. Има изпълнители, които залагат на песни, други повече на сценично поведение. Ти на кое наблягаш повече? По принцип на мои участия винаги наблягам и на песните, и на сценичното поведение, защото то е много важно. Трябва да имаш контакт с публиката, за да стане наистина много добро изпълнение, да се възприеме добре от слушателите, от зрителите. Какъв е репертуарът ти по участие? Изпълняваш ли песни, които са с коренно различно звучение от поп-фолк? Да, както казах преди малко, съм завършила поп и джаз пеене. Много обичам тази музика да изпълнявам по участия. Обичам много латино музиката, естрадни песни, евъргрини, но и поп-фолк. От няколко месеца си част от музикалната компания на Николай Първанов, Китаеца. Какво се промени за теб от тогава?
Бях близо 2 години в една друга музикална компания, разделихме с тях и след това близо 1 година бях самопродуциращ се изпълнител. Тук искам да благодаря на моите фенове, че ме подкрепиха така доста дълго време, като нямаше музикална компания зад гърба ми. Ходих много по участия, те идваха, подкрепяха ме, знаеха песните, независимо, че нямаше медия, по която да се излъчват и клиповете ми, песните. Много естествено се държи на сцената, такава каквато е вкъщи, такава и на сцената. Мисля, че има необходимите качества, притежава ги, за да успее в сферата, в която желае. Мисля, че Боряна е много упорита и ще се бори, за да постигне това, което иска. Боряна е една прекрасна и много лъчезарна певица. Гласът ти е много хубав и естествен. Слушал съм нейни песни от малка, слушала съм я как пее, изнасяла концерти. Моята любима песен от нейните е "Има шанс". Има шанс да бъда с теб на инат, или пък не, пиме ти на екс, искаш мен, аз искам секс, тази нощ с теб да кръшнем, после бързо гаскам къщи. Има шанс да бъда с теб на инат, или пък не, пиме ти на екс, искаш мен, аз искам секс, тази нощ с теб да кръшнем, после бързо гаскам къщи. Постоянно сме заедно от малки. Откакто я помня се занимава с пеене, но професионално се занимава от 2-3 години. Любимата ми песен е "Ще те боли". Когато ходи по участие, винаги съм с нея. От нея очаквам да прави още много големи хитове, за да ни радва. Се представя още по-добре за напред, да прави много песни и клипове. И да стане още по-известна, отколкото е в момента. Пиме ти на екс, искаш мен, аз искам секс, тази нощ с теб да кръшнем, после бързо гаскам къщи. Има шанс. В течение на обстоятелствата подписах договор с музикалната компания на Ники Китаеца и Виолета. Много съм им благодарна, защото при тях за сега се чувствам много добре. Записвам 4 песни в момента. Това ще издам, никъде не съм го казвала. Пилотната песен, която ще издам от тяхната компания, се казва "Краят е начало", която е по музика на Велислав Драганински и текст на Герго Милков. "Краят е начало" се казва, може би дано да поставя едно хубаво начало на певица като певица в тяхната музикална компания. Живот и здраве, ще снимаме и клип, но много съм доволна от тях, че ми уреждат и участия, отново срещи с фенове, което е най-доброто. И така от участие нямам време да записвам, но сега през този зимния сезон ще имам повече време да работя в студио и се надявам да зарадвам всички мои почитатели с 4 песни наведнъж. Най-хубавото, което ти се е случвало в личен и професионален план, коя е най-запомнящата се и силна година за тебе? Най-запомнящата се и най-силна година за мен си мисля, че ми предстои. За сега всяка една година, която е минала, съм я запомняла с нещо. Имала съм полза от абсолютно всичко, което ми се е случвало, и добро, и лошо. Съм научавала и хубави, и лоши неща, така че се надявам всичко да е било за добро и се надявам най-хубавата ми година да предстои. Дано да е следващата. По медиите се тиражираха различни версии за връзката ти с Национала Ивелин Попов. А същото време Елена Паришева заяви, че от няколко месеца е с него. Каква е истината? Истината е, че много се тиражира, много се изписа покрай тази история. Аз не съм имала нищо общо с въпросния Национал. Пък той каквито и връзки да има с други колежки, това си е негова работа. Аз съм просто добра позната с него. Пяла съм на партията на неговия бивш отбор, който беше, и единствено там се познаваме. Участвала си като кандидат-депутат в листата на социал-демократите в Плевен. Мислиш ли да се включиш в изборите до година? Да, това беше едно ново предизвикателство за мен миналата година.
да бъда кандидат-депутат за Народното събрание. Мога да кажа, че не съм го направила за някакъв тип пиар или за точно, нали, за такива неща, а просто на едно мое участие в Червен бряг се запознах с господин Иван Иванов, който е председател на листата за Плевенския регион. Аз съм от град Левски и ми предложи да направим една среща, да ми обясни как стоят нещата, да видим дали мога да съм им полезна. Решихме да работим заедно, на мен ми е много интересно, едно предизвикателство, както казах, беше за мен и се надявам за напред пак да направим нещо. Най-голямата и известна търсачка, като изпишеш думата скандална, първият резултат е твоето име. Защо те определят като скандална? Аз да ти кажа, не съм целяла да правя кариера с скандали или с такива неща. Просто така се стекоха обстоятелствата при мен. Случайно се получи един такъв тип скандал преди 2 години и оттам започнаха да ме свързват с това. Скандалната Бриана няма нищо да е, то антиреклама няма. Аз в началото много се притеснявах и ми беше така малко кофти, но вече започнах да свиквам и да приемам нещата по-повърхностно. Какви са бъдещите планове на Бриана? Бъдещите планове на Бриана са да има все повече и повече фенове. Творчески планове за напред. Подготвям 4 песни. Живот и здраве ще снимам клип до края на годината. Ще се завърти по телевизията, която излъчват нашата музикална компания. Ще представя клипа в няколко национални медии. Имам доста насъбрани песни. Ще вляза в студио до края на месеца и се надявам до началото на пролетта да сме готови с албума и да мога да зарадвам най-после с един хубав албум моите почитатели. И това е, да сме живи, здрави, много участия и срещи с феновете. Запазвам те до сутринта, сега си резерве, она си много закъсня.